I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. You fade away. Здравейте, приятели! Аз съм Ите Снейко. Добре дошли в новото видео. Днес пак ще си пробвам късмета с щуките. Надявам се да стане някакъв хубав риболов. Вече имам една изтървана риба. За съжаление удари само. Да бе! Хубава риба! До самия брег, брат! Няма да удари втори път вече. Е, тук. Айде, първи удар, първи изпусната риба. Класика. Но поне имаме удари, сигурно ще хванеме някоя риба. Питаме се да ловим щуки. Имах един удар, но не успях да извадя рибата. Търся е така близо до обрасли места, близо до брега с каяка. Реално този риболов така може да се практикува и от брега, но с каяка може да облавяш доста повече места, такива, които от брега са недостъпни. И исках да се повозя, не съм се возил реално от доста време. Но тук още видях пасаж, огромни шарани хора, по 4-5 кг сигурно бяха, 5-6 броя. Так му пуснах камерата да ви ги покажа, обаче се махнаха настрани. И сега ще пробвам да метна там, близо до падналото дърво. Всъщност не успях много добре да метна там, но тук е много перспективно за щуки. Те винаги се крият около водорасли, паднали е такива дървета във водата, както видяхте. Тук е ври от шарани под мен. Миналия път, като идвах с каяка, беше също нещо, плувах около шарани. Ще е много интересно. Перфектен кастинг. Ако има риба, ще я дръпна. На щуките е добре да не хвърляте само поведнъж на място, а да хвърлите няколко пъти. Защото някой път рибата само се раздразва, но не тръгва. Само гледа воблера или примамката, която я хвърлят. И вече с повторно или по-третно хвърляне тогава атакува. Така че не хвърляте поведнъж само и да се отказвате. Хвърляте по няколко пъти и можете да провокирате рибата. Ето сега рибата, която там ми удари, стана на второто хвърляне, на едно и също място. Първият път най-вероятно е видяла примамката само, може и леко да я подгонила. Втория път вече, като я метнах, директно си взе. Едно перфектно място, обаче малко кофти за хвърляне. Е така, туич, пауза. Може и без туичване, може само е така леко да завъртите макарата и да оставите. Завъртате макарата, оставяте. Завъртате, оставяте. На паузата си взимат днес рибите. И щуките като цяло взимат на такива воблери на паузата. На задържане се казва. Сега да видим. Там. Ето, хубава щука. И сега нямам кеп, защото си го забравих. Пусна втората камера. Айде, раздвижи се. Усети се. Много голяма щука. Брутална щука, хора. Брутална щука. Ау, май се откачи. Виждам си воблера. Язък. Да, видяхте. Не е тук още. Още е тук. Да. Още е тук, легна на дъното. Брутална риба. Брутална риба. Тя мина в някаква закачка. Човек. Много лошо. Не знам как да извада са. Видяха как се стрелна тук от клоните, излезе. И заби хубава штука, голяма. Обаче се наби в това дърво. Да, още е тук. Ето. Голяма риба. Трябва да се опитам да изкарам.
Оп, ето изкарах. О, много голяма риба. Звъня Стоян за кепа. Нямам грипер в мене, нямам нищо. Щяхме сме заедно. Охо-хо. Бързо. Ле-ле-ле-ле. Гледайте, гледайте, гледайте за каква риба става проскоро. Аре бе, Стояне. Тук и обхвата е лош. Няма хващане тази риба без кеп. О, идва към мен. Бате, не мога да си извадим рибата. Голема е доста, а нямам кеп, нямам нищо. Е, штука? Е, тука държи ме до каяка, брат, като дърво седи. Уникална риба. Айде. Това е голямата потия, да не си взема кеп. Седим и си се гледам. Държи изпъната линията. Добре е ковнала пойнтера, така че да видим. Няма да успея да извада. Стоян са идва с кепа, но той е доста далече. Така че ще видим. Седим и се гледаме. Добре, че склона, в който се заби, беше изгнил и го пречупих направо с въдицата. Иначе вижте как те захапал пойнтера. Не е му откачен, човек. Обаче... Добре се закачил, остени устата. Това, хора, ви ми проверявате при да тръгнете, за да не стават такива тъпоти. Сега тук ме наби в много лошо място. Седим и се гледаме. А, без да ми правиш мизерии. Вече си се уморила. Седим и чакаме. Нещо да се случи. О, крокодилец. О, крокодилец. Риба ти няма нищо реално така. Дори като чакаме бай Стоян, нищо и няма. Стои си с воблера и просто си чакаме да дойде. Перспективни места. Е, пред това дърво удари. Е, тук. Просто я видях как се стрелна за момент и задържах. Задържах доста време. На видеото мисля, че се вижда. Или всъщност не знам дали го бях пуснал вече камерата тога. Но идеята е, че задържа. Айде, бай Стояне. Е, тук фанах. Ама... Те! Чай, сега се стресна са от тебе. Кога ще тука е? Ако можеш направя кепни. Да, чакай се. На поинтерчето. Да, да. Ей! Сега ти трябва да... Дай. Не, браво. Не пиваме. Всичко е заскометирал, брат, чакате 10 минути и седим и ме гледа тъпо и не мърда да тъпата риба. А аз по същия начин, само че с метровка, чаках 40 минути. Ема ти си бил с огромна риба. Само пази краката да не те на Хендри стройките. А, па се увъртех като свиня. Приеми да прави снимки са. Знам колко е, но е. Към 3 кила, не? Стой, не мърди! Няма да отиде напред, напред да отиде. Сигурно си отиде, аз няма виждам. Е, направи си кефа, имаш да. Го документирано. Има го всичко, ама трябваше така да я извадим, да се снимам с нея, защото ще е много хубава снимка. С толкова голема штука. Значи убеждавам се, че то кеп не става. Не, това си е садка, това не е кеп. А тя се откачи от грипера, нали? Да. Ма много е силна тя, като тръсне, не мога да го държа. А, викаш не е изкривила, едната кука направо и изправила лата. Така е? Да. Ето на какво удари. Пойнтер 75 ли е, 78 ли, какво се води. А как го издра. И едната кука е гъга. Good game, well played. Ей го, изправена.
Ето Стоян и той се разписа с риба. Ходихме, хапнахме, починахме. С нови си лиши половим още един час, ще си ходим. Штука ли? Ехе, та голема бе човек. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.